танковия. Много се радвам да видя толкова много хора в залата, такъв интерес, напълно заслужен по романа. И за мен е удоволствие да приветствам и Милен сред нас. Нашата дискусия ще има четирима основни участници, след което ще се включи цялата публика. Участниците ще сме аз, доцент Гарнизов, доцент Йорданов Тимов и доцент Веселин Методиев. И след малко ще обясня какво ще се опитаме да направим. Но първо да кажа няколко думи за автора на романа. Милена Рускова вече е автор на 4 романа. На Джобна енциклопедия на мистериите от 2004, на Захвърлен в природата от 2008, на Възвишение от 2011 и на Чанкория, последния от миналата година. Като Чанкория вече има и второ съкратено издание. Мнозина вече от неговите колеги литературоведи го наричат класик на българската литература, а той съвсем определено е звезда. Значи културната индустрия вече завъртя неговите произведения. Съвсем наскоро излезе филма Възвишение, който през първата седмица беше стигнал до втори най-продаван, т.е. най-много продаден билет и филм в последните десетилетия. Може би, не знам нови данни, може би вече станал първи. В момента стартира постановката на Явор Гърдев в Чанкория. Самият Милен Рускова има много национални награди, включително и една голяма европейска награда за литература. Трябва да призная, че аз не просто съм съгласен с високите оценки, които и големите похвали, които имат неговите труди, но и съм им личен фен, особено радостен фен съм на Чанкория, за което основно ще говорим днес, и на Захвърлен в природата. Може да стане дума защо са и тези лични предпочитания. Тази дискусия обаче не е литературовед, както знаете и аз не съм литературовед. Тя е по особен начин един опит да се направи критическо обсъждане на един по-мащабен текст, какъвто е романът Чанкория, един текст с доста исторически, културни, социални и политически пластове. И именно за това, когато първоначално с Васил Гарнизов обсъждахме тази идея на Кака е Милен, решихме профила на изкуствата да е друг, да не е литературоведски, а да се опитаме от различни ъгли да разпитаме антропологията, политическата философия, историята в този роман. Като разбира се, поканихме и за кадет, и един професионален литератор, като Йордан Тимов. Сега, нарекохме не много скопосно тази дискусия интердисциплинарна, но не можахме да измислим по-добро име за нея. Сега, тази дискусия, която ще проведем, на пръв поглед поражда два основни риска, според мен. Единият е рискът, че критическа дискусия трудно се прави в присъствието на автора. Защото липсва нужната критическа дистанция и мнозина подозират, че това е предпоставка, ако не да се пеят панегирици, то поне хората да склонят да се държат протоазва. Обаче вторият риск от нашата дискусия, като че елиминира първия, вторият риск е основно за самия автор, за Милена. Защото ние, поне аз, но мисля, че и другите колеги, добиха замисъла, няма да подходим изцяло иманентно при четенето на неговия роман. Така сега ще го погледнем отвън. И даже, доколкото ще го призовем да коментира нашите изказвания, в някакъв смисъл ще го призовем да направи тези върху един по-голям текст, какъвто е романът. А пък самият Милен, а това е, така да скажа, стара истина в коментаристиката, но и самият Милен казва, че кратки тези за дълъг текст, за дълга история, каквато дълга история е романът, казва го в своя интервю наскоро, не могат да бъдат направени. По принцип, кратки тези от режима на истина на истина, дефинитивни тези, не могат да бъдат направени за което и за литературно произведение. И все пак ние ще поискаме от него да направи подобни тези с известно насилие. Защото общата ни презумпция е, че литературата, разбира се,
освен че е функционална, тя има и своята идеологическа функция, а има и критико-идеологическа функция. Тези две неща ги виждаме в романите на Милен Русев. Ако според мен има нещо особено важно в неговите романи, то е, че в тях по особен начин биват преработени две основни идеологически системи, два идеологически разкази. Единият е този за европейското просвещение, по-прочи всичките му книги, по-общо, а другият е, така скажем, идеологически еталон на рецепция на националната идентичност, която характеризира последните две книги. В първите два романа, в Джобната енциклопедия и в Захвърлен в природата, смешно, иронично, но и със симпатия, беше деконструиран големият модерен мит за просвещението, за мощта на науката и за неизбежният научен и след нея морален прогрес. Нека само припомня испанския лекар и неговият чирак Василова, Захвърлен в природата, които с магическа вяра в силата на науката лекуват всичко от глисти до смърт с тютюн, с онова чудодейно растение, което току-що е дошло от новите земи по това време. И все пак, особено във втория роман, Захвърлен в природата, науката е деконструирана, но не просто като постмодерно е релативизирана, а по особен трикстерски начин, тя е направена практически годна за живеене, код за живеене. Най-малкото главните герои я продават като лечение. В Възвишение и в Чамкория пък, в канона на националния ни мит, просвещението, извинете, е възвисено. Гичо се прекланя пред авторитетите на Раковски и Берон, а Бай Славе, макар и не толкова голям, все пак касае сериозен, има сериозен респект към учените мъже от неговото време, към Димо Казасов, към Дренски, Хербст и други от споменатите в романа. Въпреки това, особено в Възвишение, ученият сам скритски език на Раковски и на Берон, така да скаже, самоиронично преобръща своята ученост. А Бая Слави, който е учен недоучен шоп, постоянно и практически рефлексивно преработва учените клишета на своята епоха от 20-те. Така с науката може да се живее практически обаче, а и Европата, големият колос, символ на просвещението, е внимателно, т.е. без идеологическо заклеймяване, увсекидневен и усвоен. Прекъснат е комплексът за българската закъснява модерност. Байганю вече не е карикатурен образ, просто, а доколкото е усвоен и смекчен в образа на Бай Слави, той е симпатичен и смешен умилително само понякога. Друго подобно снизяване и всекидневяване имаме и по отношение на националната идея в последните два романа. По сполучливия израз на Сашо Кьосев, национално-освободителното движение спира да бъде връх в националната история и се превръща в възвишение. Възвишението на Русков обаче не значи липса на възвишеност. Ирония и възвишеност е това, което Милен успява изключително добре да балансира, като приземява националния идеал, без да го отменя. Впрочем, на мен ми се струва, че филмът Възвишение губи малко този баланс, така да се каже, разклатене, като първата му част е по-скоро иронична, втората твърде патетична. Докато в романа те седат единно до края. Разбойниците бунтовници, защото бунтовниците са разбойници при Русков, са по-малко мутри и по-малко утописти. Доста са прости и същевременно са доста вдъхновени от просветата, а и почти всеки от тях е по-малко предател, без противоречия. Та за разлика от иконичния Левски, тези разбойници-бунтовници са доста по-разбираеми днес. Такова революционно движение е представимо за живеене от сегашна гледна точка. Сякаш го можем и ние. Не е толкова възвишено. Чак. Още повече го можем този тип живот като Бая Славе,
който се пази от всички фанатизми, не иска да се въвлича нито в радикализма на военните и фашистите, нито в този на комунистите и анархистите. В крайна сметка, през целия роман Чамкория, драмата, която Слава разказва за себе си в първо лице, е не друга, а тази. Как той практически се бори да уреди живота си, свой на така нареченото му семейство, когато животът го свързва с разни фанатизми. А освен това, в края на романа, фанатичните идеологии го застигат буквално като Deus Ex Machina. Тук за мен има със сигурност фикционално красива, но все пак неяснота. Защо изобщо Слави трябваше да умира? Очовечаването на науката и нацията, тяхното иронично снизяване, но без омалуважаване, е според мен голямото постижение на Милен Русков. Така да е идеологизирани, науката, която в модерния си вид е и идеология за глобалната общност на просветените, и нацията, която, която е идеология на локалната и поне квазиродова общност, тези две идеологии стават заживеене. Тези колективни политически, защото те са политически идеологии, са деидеологизирани не абстрактно, а от първо лице на героите, които всекидневно и неизбежно трикстерски лавират между тях и между техните вариации. Можем да кажем, че героите на Милен са умерено симпатично корумпирани. Уреждат живота си, включително и финансово, отвъд абстрактните принципи, без консистентност. Чекай, мисълта ми мене беше друга, казва Слави, и продължава разкази си с друг микросюжет, като винаги се оказва, че и в този сюжет той е успял да вземе някой лев. Дори и да направи отстъпка по милост, както в сюжета с майката на изчезналия Гео Милев. И все пак, понеже аз от гледна точка на политическата философия се опитвам да проблематизирам романа, ще задам някои въпроси. Има ли някаква идеология зад самото това очовечаване на идеологиите? Задава ли Бай Славе образцов модел за живеене? Или ако не той, то романите, самият Милен. И има ли по-конкретно в Чамкория някакви етически и политически репери? Първо бих казал, че има сякаш стабилно прокарана през тока, през каза на главния герой, етика на ненасилието. Нещо като постмодерна антиидеологическа мекота. Славе систематично отхвърля фанатизмите от всякакъв тип леви и десни, такива каквито са характерни за 20-те години на 20 век. Именно защото водят до насилие. Насилието е лудост, това е тематизирано през неговият език. Той систематично отхвърля... Героят освен това се отличава с естествена милостивост. Извозва ранени след атентата в Света неделя, утешава майката на Гео Милев и така нататък. Много са такива штрихи. Същевременно той е завършен опортюнист. Срещу пари извозва труповете на избитите от трето отделение на полицията, от Кочо Стоянов и компания, помага на Джина, анархист-терорист и така нататък. Той е Слави не просто не се противопоставя пряко, но дори съдейства практически на насилието. Какво би казал Милен за насилието? Когато е оправдано, какво насилие е оправдано, коя е свободата, която оправдава насилието, или нищо не го оправдава? Защото ако във възвишение насилието е неизбежно вписано в иначе смекчения идеал за народно освобождение, в Чамкория свободата е силно индивидуализирана. Разказът на Бай Славе, в каквито и посоки да се върти, както и да псува българските капиталисти, военни, комунисти и така нататък, върви в почти либертарианска посока. Аз, прочее, с държавата не желаем да си имам никакви взаимоотношения, нито приятелски, нито неприятелски. На Славе не му е виновно правителството, стига да го остави на мира. Дори не му е виновно така нареченото му семейство, сещате се, че това е цитат, който не е чел романа. Най-виновна му е патката, която от време на време му иде да отрежи и да фърли на кокошките, защото му е създала грижи семейство. Никакво е бане, никога, и ти си свободен. При повдигнатият идеал на свободата за Славе
е индивидуалистично-солипсистски. Да се откачиш от живота, най-вече в смисъл от нуждата да работиш. Въпреки това Слави работи, гледа си семейството и практически е горд от това, че сам се справя. Практическият, а не приповдигнатият му идеал е на дребен предприемач, дребна буржуазия, както го нарича Пешо комуната, неговия почти приятел таксиджия колега. Но неговият практически идеал, освен това, идеалът на тарикат, който хем си вади бедна книжка, хем си купува държавни ценни книжа, за да си плати дълговете и взима ипотечен заем, за да си купи на лизинг Шевролет такси Омнибус. При всички случаи Слави идеологизира себе си максимално индивидуалистично в романа. Със сигурност там няма нещо, заради което той да иде на смърт. Тук възниква любопитният въпрос, защо тогава Слави е социал-демократ. Многократно той се самообозначава така. Социал-демокрацията символ на политическа умереност и опортюнизъм ли е просто? И изобщо колективните идеологии имат ли някакъв смисъл? И последно, по различен начин нашия колега Георги Гочев и от друга страна Димитър Камбуров от Софийския университет в рецензиите си на романа забелязват, че на Чам Кория сякаш и липсва такъв утопичен етико-политически хоризонт. Липсва и възможност за трансцендиране, казваше някой от тях, не помня кой от двамата. Сякаш меката корупция на Бай Слави остава самозатворена като една естествена нормалност. Нормалност на съвременността също, добавя Георги Гочев. В този смисъл се питам, защо въпреки декларираната равна дистанцираност на героя от военния терор и от терора на комунистите и анархистите, все пак не военните, не Кочо Стоянов и компания, а терористите Коста Янков и Джина са тези, които през неговата призма остават хора, доста симпатични хора при това. И има ли риск липсата на утопичен етически хоризонт да се компенсира чрез придаване на етичен ореол, именно на радикалното насилие? Благодаря ви. Сега каня доцент Веселин Методиев, който ще подходи по друг начин исторически към романа. Здравейте, колеги! В предварителния сценарий трябваше първо антропологията да каже някои думи, но доцент Гернизов каза, че по-добре първо да се кажат някои думи от историк. Във времето научих едно правило при четенето, което съм спазвал, без да съм го познавал. Прочетах дефиниция в текст на човек, към когото изпитвам респект и който в уводни думи на своя книга казва, цитирам: аз моля читателките и читателите само за онзи аванс от симпатия, без който не е възможно никое разбиране. Смятам тези думи за дефиниция на собственото си четене, защото никога не съм успял да чета критично, което сигурно е някаква слабост, но не съм се запознавал с текст, в който да търся слабости. Затова не съм станал сигурно литературен историк. Що се отнася до тази дефиниция? С нея започнах и четенето на книгата на Милен Русков, където след този аванс се получи още по-значима симпатия, най-вече поради качествата на текста. Сега за моята задача. Историческият контекст като понятие може да подведе, че става дума за точна реконструкция, близко до случилото се в българската държава и нейното общество през 20-те години на 20-те години. Това е твърде задължаващо. Затова аз ще се опитам да кажа някои думи за историографският контекст. Тоест за тази изградена представа, за тези събития от наука, която дълго време е била, а и продължава да бъде използвана за преки партийно-политически цели. Разликите са в използването и при тоталитарна държава, когато държавната машина произвежда от науката пропаганда, и от друга страна в едно посткомунистическо общество,
когато една или няколко партии си поставят за основна цел историческото знание като инструмент за електорално влияние. Ето това са основна част от причините да имаме тази слабост за научна достоверност и представи за онова време. За да не бъде съвсем абстрактно, искам да кажа няколко такива причини. Първо, за моя занаят е известно, че писането на истории изисква отдалеченост от събитията на поне едно поколение. В случая, и това второ, разказите на историците трябва да бъдат от времето на 40-те и 50-те години на 20-ти век за 20-те години, обаче в това време вече установена комунистическа диктатура. И трето, възможността да се навакса изоставането в изучаването на българското време след 1989 година бе провалено, защото се появиха тези спорове, породени изцяло за съхраняване на определени електорални позиции. Както се вижда, науката е изоставала в изследването и формирането на представи за това време. Появилите се учебникарски формулировки са нужни най-вече на властта в периода 44-89, но те имат своите привърженици и до днес. И ето няколко опорни точки на тези представи. Първо, Александър Стамболийски е демократ, защото е против буржуазните партии, а те са инструменти за експлоатация на трудещите се. Второ, България се е случил първия фашистски преврат, за да може да се случи и първото антифашистско въстание. И това е във време, когато историческата наука съобщава, че в България се е провело и първото антифеодално въстание. Така се консолидира представа за българите като хора с глобален принос срещу всички обществени комунистически формации преди най-добрата комунистическата. Така сега звучи малко нелепо, но за жалост е мощна инерцията. И още една такава опорна точка. Водещата роля в тези събития има болшевизиралата се БКП тесни социалисти, която намира след 9 юни своя голям приятел в лицето на земеделците, за да се създаде този единен фронт срещу експлоататорите. Няколко думи за самото понятие единен фронт. Родено в лятото на 1923 година от Георги Димитров, то ще стане след това като някаква абстракция. Ще стане Народен фронт в началото на 30-те години, за да бъде приложено в изборите във Франция, за което Георги Димитров отговаря по линията на Коминтерна. Ще има успех тази формула. Ще бъде наложена през 1935 година именно като щампа на Коминтерна, а Георги Димитров ще я доразвие в Отечествения фронт. Всички тези формулировки, поне това науката е успяла до някъде да се домогне, фактически са укритие на това комунистическата партия да има властта сама. В каква посока трябва да се търсят днес отговорите, стои мисля аз. Първо, демокрацията изисква в модерния свят на Европа една съществена черта на политически живот да бъде изяснена. Свободни избори има ли, за да произвеждат власт? Получилите най-голям брой гласове политици съставляват ли мнозинство в парламента и правителството? България това става още през март 1880 година, когато въпреки конституционните си права, българският монарх княз Александър I назначава лидерът на победилата партия за министър-председател и по негово предложение състав на правителство. Това не е задължение по Търновската конституция. Това е конституционната практика и това прави България четвърта държава в Европа, въвела парламентарния режим. С малки изключения и с кризи, като навсякъде, този режим работи до 1920 година, когато дошли на власт Стамболийски заявява, че на негово място, т.е. на местото на парламентаризма, ще има нов модел – съсловна демокрация. Какво представлява тази идея е дълга тема, но явно е свързана с идеята чрез физическо насилие да се упражнява власт. А коя е алтернативата? Кои са вторите по големина в българския парламент от това време? Комунистите. Те публично заявяват също своя цел – диктатура. Така срещу парламентарната демокрация има политическа алтернатива, опряна изцяло на насилието. Но тези хора не са сами. До тях се нареждат ВМРО и военните, последните останали вън от живота на държавата по силата на Ньойския договор. Така насилието става голямата тема на това време. Тя в своят исторически аспект не само, че не е изучена достатъчно, но дори не е поставена в сравнителен план за различни периоди на българската история, и не само на българската история, но историята на различни общества в Стария континент, да кажем в периода на модерното време, за последните 200 години поне. Само да припомня, че началните 3 десетилетия на модерна държава на българите, след 1879 година, насилието намира изява само чрез действията на част от македонски дейци, независимо къде те ще се
прилепят. И тук идва проблем. Какво наричаме революция? Какво наричаме гражданска война с понятията на историческата наука? Има ли, примерно, за понятието гражданска война две организирани сили, както го изискват дефиниции в историческата наука в Европа, в различни държави? Или имаме терор, разбойнически чети и прочее? Това не е нещо, което със силата на фактите и историческите избори е разказано. Чам Кориел обаче дава своите отговори за българското време на 20-те години на 20 век, някои от които, по скромното ми мнение, което имах възможността да споделя с господин Русков преди няколко месеца в Созопол, ще останат като водещи в обществената представа на българите. Завладяващият текст е достатъчен аргумент, за да се види защо неговата представа ще остане в общественото съзнание. Това е силата на литературата. Както и друг път се е случвало, белетристиката ще се изправи и ще изпревари историческата наука. Просто разказът и разказвачите са водещи в това съревнование. Мога да кажа само едно изречение за историческата достоверност и то е мое. За мен Милен Русков представя атмосферата в българското общество по изключително точен начин. Даже бих казал нещо повече. От множество книги, които съм чел относно историята на българите в последните 130 години, дори бих казал 150, да сложи националната революция вътре, т.е. времето след Кримската война, господин Русков най-близко стои до атмосферата на това време и това го отдавам в моето историческо знание на изключително така прецизното боравяне с пресата. Пресата е такъв индикатор на атмосферата. Имам чувство, че той я познава много добре. Каква ще бъде съдбата на научните дирения за това време от страна на моята наука, ми е трудно да кажа. Но съм сигурен, че романът Чам Кориел няма в близко време да бъде настигнат от историческата книжина в представянето на българските 20 години от миналия век. А това прави книгата сама по себе си историческо явление. Мерси. Аз ще започна с това, че пред нас стои един роман в два тома и в един том второ издание. Припомняйки първо дефиницията за роман, с която се ползват хората вече 150 години, разбира се, често спорейки с нея, Хегеловата дефиниция, че това е епоса на буржуазното време. Преди всичко обаче романа това е една фабрика, литературна фабрика, и романа в неговата класическа форма от 19 век е преди всичко едно литературно произведение, което първо живее като издавано в подлистници с продължение, така че хората си го изрязват, подвързват си го сами, но в един момент, не далеч след това, могат да си го купят и като книга. Във всеки случай следят го непрекъснато. Това е жанр, доста различен от другите литературни жанрове на съвременното, на модерното време. Това е жанр наистина направен, така че да бъде насочен към платежоспособните градски хора от няколко различни прослойки, но във всеки случай хора, които биха искали да разберат своето време, независимо дали четат исторически роман или роман за съвременността. Разбира се, самия исторически роман в частност е преминал през страшно много перипетии, докато стигне до наши дни, до романа след постмодерния исторически роман, който е едно от големите събития на 70-те и главно 80-те години на 20 век. Ще дам само пример с това, че името на Розата, прочутия роман, е от началото на 80-те години. Наистина това е времето, когато постмодерния исторически роман, това е само една най-крещяща илюстрация. Но това е времето на романите на Фаус, на Милрад Павич и на други автори, които много добре познават историческата епоха, за която пишат, но нямат никакво намерение да я реконструират.
Те пишат своите романи, за да говорят на своите съвременници чрез историческото, чрез едно друго историческо време. Проблемите, които занимават тези автори, са проблемите на тяхното, т.е. на съвременността, на тяхното време. Дали такъв е този роман? Преди да се върна към този въпрос, малко да натрупам други перспективи. Едната перспектива е тази за романа. Към нея трябва да кажа още няколко думи по повод на първия роман на Милен Русков, заради това, че изключително забавен казус се беше получил, когато постоянната рецензентка на вестник Култура рецензира тази книга и я нарече постмодерна книга, а не роман. Е, аджеба, постмодерната книга всъщност е роман. Стана голяма патаклама тогава, преди 13-14 години, беше много смешно. За да говорим обаче за литературното отношение на Милен Русков към някаква реалност, дали тя е психическата реалност на една нация или е някаква историческа реалност, ми се ще да кажа и няколко думи за предисторията на този автор. Професор Вацов каза някои неща, но аз искам да допълня това, че преди да бъде писател на тези книги, Милен Русков има поне, така да се каже, два други свои ипостаса, в които се изявяваше много активно в други периоди от живота си. Един от тези образи, негови, е времето, когато той се занимаваше с синтаксис, и то с един от най-авангардните видове синтаксис. И разработваше дисертация по тази тема. Това беше, разбира се, преди 20 години. Преди 15 години Милен Русков вече беше преводач от английски, а книгите, които е превеждал, ще дам само два примера, за да си представите дали те имат отношение или не към този роман. Тези, които сте го чели, може би веднага ще схванете какво имам предвид. От една страна той е преводача на Миналото е чужда страна на Дейвид Лоуентал, където се говори за различни отношения към миналото, но включително за носталгията, бягството в миналото и други такива специфични отношения към миналото. Работата с миналото, така да се каже. Това е една много дебела книга. Но също така той е и преводач на Джерам Джерам. Аз лично смятам, че ако съберем Ловентал и Джерам Джерам, няма как да не стигнем до нещо като възвишение и нещо като Чам Кория. За мен, разбира се, като литературен историк е задължително да кажа, че ние разглеждаме една литературна творба, която няма никакви други възможности, освен да играе с историята. Аз бих казал и по-силни думи, да се габарка с историята или други подобни неща, но все пак ще употребя по-невинното игра с историята. Точно за това е много забавно, когато някои рецензенти, гледайки под лупа книгата, отбелязаха, че има някои неточности. Тъй да се каже, или този герой в тази епоха не е бил това, което е казано за него, или някоя друга дума, може би не е тази. Един рецензент отбеляза, че може би жабката на автомобила не се е наричала жабка по това време. Най-яркият пример в тази посока на приемане, че автора на литературно произведение трябва да бъде достоверен, а не правдоподобен, което е всъщност важното. Писателя трябва да ни убеди, че познава едно време, а не наистина да го познава и да бъде верен на това време, а да ни впримчи в историческия сюжет и ние да повярваме, че е възможно така да се мисли и така да се говори в някаква епоха. Най-крещящия пример е, когато преди време попаднах на едно писмо на преводача на Дон Кихот на български, най-така се каже меродавния превод, до Димитър Димов по повод на романа Осъдени души. Тодор Нейков в това писмо казва, че в Осъдени души нещата са много правдоподобни, че наистина точно е описано какво представлява Игнаций Лойола и неговото учение и как е било възприето от хората.
обаче се смущава от това, че улица Хуан Карлос не е пресечка на улица Хосе Карерас, както е написано в Осъдени души. А всъщност двете са успоредни една на друга. И така се каже, това е изключително голямо опущение на Димов. Но аз мисля, че действително този роман, както и предните, това особено силно се усещаше още в първите два романа, са насочени към това да ни, така се каже, да ни занимаят с проблеми на политическата коректност и говоренето за някакви обществени неща в наши дни. Понякога в предните книги, например в романа му за тютюна или пък в този за алхимиците, много ясно имаше такива изведени, откровени места, където всъщност си личеше това шегуване с историческата реалност, историческия пласт. Нещото, което, разбира се, възхищава всички ни, това е работата с езика. От писателя навсякъде по света сме свикнали да очакваме нещо, което интуитивно наричаме импресионистично, непрофесионално. Езикова стихия, езикова дарба, владеене на пластовете на езика и така нататък. Това нещо го откриваме при много малко съвремени писатели обаче. Аз мисля, че една от причините българското общество през последните десетилетия да е разочаровано от своите писатели, от литературата, причините са две. Обикновено се казва, че основна причина е, че българските писатели не успяват добре да разкажат за проблемите на съвременните хора, някак си, така се каже, да им говорят за това, което те намират за важно. Но всъщност другата причина е именно тази. Способността да се изгради някакъв езиков организъм. Някакви герои да говорят на някакви свои езици. Разбира се, литературно конструирани езици. Това е, разбира се, нещо, което всяка литература е развивала и писателя има или няма на какво да се опре. Има литератури, които до такава степен са развили различни езикови стилове, че нямат никакъв проблем с появата на поредния текст, който е написан на диалект, в който някакъв герой говори на диалект. Например, представителите на англоязичната литература, защото в крайна сметка дали си австралиец, южноафриканец, канадец, американец, англичанин, ирландец, е все едно, ако пишеш на английски език, имат така изключителното щастие да разполагат с образци, чрез към които да се съотнасят и в които някакви герои да са говорили на всякакви низови, особено, стилове и на всякакви диалекти. Затова, например, този вид автори, така се каже, е трудно да бъдат преведени на български, но не е трудно български автор да бъде преведен на английски език, например, или на някакъв подобен език. Помня, че преди няколко години, когато Възвишение излезе, за този роман се заговори много активно, че този роман е непреводим. Много български критици го казаха. Но когато попитах една българистка от Полша, ангажирала се с идеята да преведе книгата, тя преведе книгата, излезе, ще се справи ли с тази задача, тя каза, разбира се, с лекота. Как така, казах аз? Ние в България смятаме, че Възвишение е непреводимо. И тя каза, ние, например, имаме средновековен език, измислен от Сенкевич. Измислен от Сенкевич. Когато искаме да направим някакво средновековен разказ, разгръщаме Сенкевич, така се каже, настройваме камертона и отиваме в средновековието. Имаме за всяка една друга епоха подобни книги. Ще се справим и с 19 век. Смятам, че езиковите умения на Милен Русков със сигурност са били подпомогнати от доброто познаване на подобни, главно англоязични майстории, в които някой разказва в първо лице, в различна, разбира се, ситуация. Може би най-така
крещящия пример за низов стил на английски език е един роман на, на австралиеца Питър Кери, който се казва Истинската история на бандата на Кели, където 19-годишен неграмотен конекрадец разказва последните години от живота си. Като, разбира се, за да напише книгата, Питър Кери се е ползвал от мострата едно писмо на Кели, достигнало до нас, в което, например, няма нито един препинателен знак. Това е, така да се каже, само един пласт, който не бива да изпускаме, защото става дума в крайна сметка за роман, който е вътрешния монолог, ту вътрешен монолог, ту разказ на един таксиметров шофьор. В една от рецензиите, може би най-богатата рецензия, най-обстоятелствената, най-мащабната като обем, рецензия за Чам Кория, се казва, че това е поток на съзнанието. Макар това да е казано от уважаван от мен колега Димитър Камбуров, аз смятам, че това в никакъв случай не може да бъде наречено поток на съзнанието, а е вътрешен монолог. Тъй като потока на съзнанието в неговата класическа форма, те са всъщност две основни форми, на Улф и на Джойс, представлява един модернистичен, белетристичен похват, който естествено е използван от писатели, включително от някои български писатели в по-кратки форми, но все още не е използван в българската литература в мащабно произведение. И не знам дали и трябва да бъде използван. Избраният език, който трябва да бъде маркиран социално и диалектно, като представител на някакви западни говори. Софийския шефьор трябва да говори на някакъв език, който да внушава усещане на читателя, че той говори истински, че той стои пред нас. Това със сигурност е постигнато. Как можем да оценяваме грешките? Има два начина. Един е да гледаме сериозно, т.е. да кажем, я като Тодор Нейков, я да видим пресича ли се тая улица с оная, включително езиково равнище, а другото е да оценим грешките като може би и родени несъзнателно, но при публикацията си оставени съзнателно в текста. Какво имам предвид? Имам предвид това, че литературата на 20 век много силно е повлияна от нещо във възгледа за нея. Това нещо на различни езици се нарича по различен начин, но най-често на български го наричаме отстраняване, отчуждаване. Тоест, много писатели на всякакъв вид текстове, не само белетристични, но и драматургични, нарочно в някакви моменти разкриват, така да се каже, че става дума за илюзия, искат нарочно да ни покажат, че ето ние, това тук е роман, бе, нарочно правим еди какво си, за да видите как се преобличаме или как ги измисляме нещата, за да ни извадят от илюзията, да ни извадят от заслепението, така да се каже, в което сме потънали. Възможно е да е това. Както е изключително специфична ситуацията с двутомността и еднотомността на тази книга. Има един сериозен прочит, който гласи следното. Милен Русков е направил един голям роман, много голям. Свидело му се е да го съкрати. Много писатели са така, чудят се как да махнат, какво да махнат, защото всичко, което са написали им е приятно и сладко. Не е успял да го направи, роман е излязал. Но след като е излязал, са се чули много гласове, а и докато е излизал, абе, много ти е голям текст, хората няма така да се справят с него. И той е направил някакви съкращения, направено второ издание в един том. Има такъв разказ. Аз лично харесвам повече другия. Милен Русков е издал един роман в два тома и след това в един том, защото тютюн първо е в един том, а след това в два тома. Може да бъде казано и по друг начин. Големите романи за това време са в два тома.
Иван Кундарев е в два тома. Виктория и нейните синове на Стефан Гечев е в два тома за същото време. Изобщо, издаването на роман в два тома може да има различни, или на голямо литературно произведение, може да има различни причини. И Фаус и Дон Кихот са двутомни, защото са писани двутактово. В крайна сметка има два Фауста и два Дон Кихота. Това е истината, а не едно произведение в две части. В случая обаче, когато в наши дни се издава така книга, според мен е съвсем специален. Така че аз смятам, че може би трябва да подозираме много повече хитрини, там където на някой може да му се стори, че има нещо недовидяно или недонаправено, както и умело използване на, така да се каже, недомисленото или недокараното. Самия герой Баяславе е човек, който се учи на думи от Димо Казасов. Така да се каже, обогатява непрекъснато речника си с Димо Казасов. Разбира се, едно прекрасно хрумване, силно отпращащо и към Сервантес, и към други автори. Но по-важното, това е хватката, която ни всъщност ни напомня и за целия номер, генерален номер на езиковите инвенции в тази книга, на героя и на автора, който е накарал героя да направи разни неща. Говоренето по някакъв начин е може би най-важният герой на романа. Мнозина смятаха това за възвишение. Смятам, че ще се говори и за тази книга. Обаче, за да я разберем според мен истински, трябва да помислим за тази перспектива, дали тя е за 28-ма година или за нашето време. И също така да помислим и върху тая хипотеза, която в литературата обикновено се изказва за други автори. Дали той е написал 4 романа или все пак това е един и същи роман? Благодаря. Дойде време и за моите 7 минути. Ако ги карам по часовниковото време на преждеговорившия, сигурно залата ще се изпразни, затова ще бъда много кратък. В някакъв смисъл Митко захвана една... Извинявай, че така, да не се доцентуваме. Захвана една тема, която ние било първо като фолклористи, после като антрополози, много сме въртяли по нашите земи, темата за трикстера. Това беше и първото нещо, което ми се роди в главата още от примерно на 30-40 страница на Чам Кория и от тогава не ми е излизало. По някакъв начин усещането на Веско Методиев за това, че духа на епохата и по-скоро на първите страници и страниците с обявите на вестниците от епохата извира по един автентичен начин от тези книги, също напълно съвпада с моето усещане. Да не говорим за това, че споделям напълно това, което каза Данчо, за че има усилие да се познава епохата, без да има настояване, че епохата се възпроизвежда достоверно. Макар че вътре има много знаци, че автора е взел напълно на сериозно реконструкцията, смисъл работата с архивните материали. Сега не знам как стои въпроса с историческите архиви, но мога да кажа по отношение на етнографическата работа, опита да се възпроизведе софийската градска култура между двете световни войни е забележителен. Дали това е самоцелно или не, имахме един период през 80-те години, когато взимахме Радичков и казваме, Радичков си има своите инвенции, ние ги режеме, обаче аз понеже 12 години хода по Радичковите села и се занимавам с това да гледам етнографската плътност на Радичков, пък след това да се питам като какво се случва в ума и в езика на Радичков, тая етнографска плътност да стане един зрив, един такъв фишек, който изгаря бързо, възпоменява всичко и се свършва.
68-ма година, поправете ме тук литераторите, нали, тези говори там на Гаганица, Черкеско, тенците и прочие на Северозапада, бързо-бързо избухват, обаче в уния години ние смятахме, че без тази етнографска плътност, което в някакъв смисъл, познавайки Радичков, беше и биографична негова плътност, той не би бил това, което беше. Вижте какво сложно изречение, ако беше Милен Русков, щеш да каже. Дедо Боже е широко скроен човек и няма нужда въобще е такива дълги думи. Какво общо с Радичков? Значи без езика, без играта с езика, ама играта с езика взета много насериозно, това би била може би една бутафория на градска етнография с малко елементи на иронизирани политически дебати в духа на Ганкиното кафене. Нали? Само, че дебата не е за йотата, а е за шофьори или шефьори. Това е тия етимологии. Тук обаче през този език, който въобще не е негов език, и като диалект софийски мога да кажа като роден в София, че ако професор Стойков, който беше писал за тарикатските говори в София, отделно е писал за софийските говори, го чете, казва, това момче не познава софийския говор, взема 2-3 неща, които служат като емблеми на шопското говорене, ама има още да се учи на шопско говорене. Аз казвам обратното. На него му стигат 2-3 емблеми, да кажем, примерно, окончанията за мъжки род, единствено число, членувано. Да го... Освен нещо повече, той го взима и за да покаже, че това му е важно, че 2-3 езикови маркера са му важни, вътре провежда един дебат с един псевдомакедонски говор, когато обсъжда иронично колко смешно говорят тия, които са, примерно, там надолу към Кюстенди... Ага, така към Разлог. Обаче Иония не е истинския разложки говор, ама това няма никакво значение. Тая стихия на игра с народни говори, като че ли му е важна, и тя му е важна, за да съобщава много големи теми. Примерно, българския народ. С този език той коментира такива неща, какво сме ние българите, за да стигне до няколко тези, които взаимно се отричат. Аз най-много харесвам тази, която завършва с това, че накрая ще остане само един, той ще стане военен министър, но ще дойдат англофренците и него ще го убият и с това най-сетне с тая работа ще се свърши. Значи това беше, нали, почнали ни англофренците, после едните стреляли по другите, другите стреляли по първите и накрая останал той един. Това е най-песимистичната версия за българския народ, тя обаче му е и най-убедителна. Тя по някакъв начин в абсолютно съзвучие с други такива вътрешни речи и монолози с захвърлен в природата, само че там Да Силва разсъждава въобще за човека, но по същия има аха, ей сега вика тук трябва да стане нещо и с тая простотия да се свърши. Същото, разбира се, го имаме като големи монолози вътре в Чамкория. Значи, както е праснал българския народ, е праснал вътре всичко, което трябва в някакъв смисъл да се удари. Някакъв смисъл, може би, снисходително е подходил към идеята за общото дело революция с бюлетини, но оттам нататък всякакви доктрини за просвещенски доктрини, доктрини комунистически, доктрини анархистични, доктрини прогресистски и прочие, да не говорим за буржуазни доктрини, са съсипани. Ама не само това. Оставете, че партии царя е съсипан там още в самото начало на Чамкория. Има една хипотеза, където той вика, ех, вика така, питал съм се, дали мога да отрепем царя. Има ли такова нещо или бъркам, да не би аз да съм си го добавил. Иска да, идеята, че царя, понеже си ходи свободно, това е като една яребица, която плаче да бъде отстреляна. Има, в хода на романа други стрелят по царя, той се оказва, така да се каже, в ролята на спасител. Ударени са жените. Вътре такава мизогиния се лее, ма смисъл, артистична, езикова. Аз, какво да ви кажа накратко, за да не говоря много дълго, умирам от кикот, е така, отварям някаква страница, преди малко се зачетох в едно нещо и щях да прекъсна многоуважаемия колега с изблик на такъв недисциплиниран смях. Ударени са децата.
Това с патката и кокошките, разбира се, ми е, може би, любима фраза. Вие, всеки от вас си намери някакви любими фрази. Вътре има философски доктрини, които са прекарани през всеки дневния език в духа на Ганкиното кафене и много други. Това си е, нали си го имаме, като включително имаме философски дебати на езика на Радичков, било в книжните версии, било в филмираните версии, да кажем, привързания балони или някакви други неща. Да завърша, по някакъв начин казвам, че казвам трите неща, които казах хората преди мене. Казвам още обаче, че има много плътна софийска етнография, за която можем да говорим с часове, понеже познавам добре там гробарска, индустриална, резбарска и тия. И много се питам и до сега нямам, и питам и вас, някой може да ми каже. Това там е някъде към три страници. То е свързано с един градски ритуал, погребението на жертвите. И чакам аз сега там да ходим да погребваме жертвите. Вместо това той се отплесва. Нали, та мисълта ми беше друга така, а тя именно беше, нали, така завършва. А преди това започва едно описание на един квартал, който от другата страна на реката, нали, който очевидно не е негов. Значи София не е негова. Описва, обаче описва, все едно е дошъл, нали, от една презвитерианска страна антрополог, който казва, тук са имали такива улици, на тия улици има такива къщи, на тия къщи има такива хора. По същия начин е описана Мария Луиза, по същия начин са описани шкембеджиниците, някои от които бяха живи в моето детство, защото аз съм роден там близо зад банята и помня шкембеджиници, вкусното кебабче и прочие. В смисъл, има някакво, не знам дали е самоцелно и това питам, ама невероятно удоволствие да опише София като външен етнограф наблюдател. И както я описват, нали, както разсъждава по същия начин и за мъжете, и за хората, и за политиците, и за комунистите, и за историята, и за всичко, по същия начин в един момент стига. Нали, както е казал нещо много хубаво за София, е колко е грозна тая София, Коста Янков добре почна, Коста Янков, понеже от Пловдив, разбира се, не харесва София, поради това започна с Света Неделя, ама защо спря с Света Неделя? Е, сега тук минах на 6 септември Аксаков и едно говедо, което си строи къщата си, фърли от алпите на улицата и аз минавам с колата и един пирон се заби и от тук вика, да дойде Коста Янков, да ги почне тие и следва една сцена, в която цялата тая София е по същия начин омазана с разрушение, као и презрение, както са омазани с презрение и разрушение героите, политиците, самият Баеславе Желязков, който се е самонаказал колко пъти, нали, като млад и за едното е бана и там да не капу тия какви думи. Нали. Децата са ударени. Децата, в този филм децата изглеждат някакви абсолютни такива злодеи, някакви окови, които като дяволите те влачат към несвободата, към дъното. Ама същото и за колегите. Ушки им има някаква колегиална солидарност, обаче там вътре непрекъснато мръсните номера, мутрите, където ходи да поръчва мутри, да му премахнат конкуренцията, нали? Влизаш и казваш, аха, той сега говори за 90-те години. След това четеш нещо, попадаш на концесията, двете концесии. Едната концесия е за, да не бъркам, за осветлението, другата е за трамваите. Ми разбира се, Сосиете дю Марсей, какво ще искаш? Иска да дойде и да ни обере до шушка, така ли? Ма не е съвсем верно. Ама ако не бяха Сосиете до Марсей, ако не бяха дошли белгийците, ако не ни бяха направили осветление, ток и трамвай, тогава щяхте да видите вие на какво възвишение щяхме да бъдем. Ама иначе аз харесвам вашето такова, защото вие искате да говорите сега по-скоро за Софийска вода. Нямам нищо против. Имате такива възгледи, социално критични за съвременното управление, аз за някой от тях бих се подписал. И тъй, за да свърша, сещам се, като чета, повече за Аристофан и по-малко за Чарли Чаплин. Повече за Бъстър Китън. В Бъстър Китън и децата по улиците невинни са ударени с торта. И полицай е ударен с торта, и злодей е ударен с торта, и невинният готин симпатичен герой е ударен с торта. И накрая целият филм, целият свят е една разтичаща се отсякъде и покриваща всичко смешна, такава кремообразна розова маса. Не знаеме дали е розова, защото Бъстър Китън е снимен черно-бяло, ще каже някой, който сверява фактите. Що се отнася до фактите, думата вирус не е била известна 25-та година, обаче
Това е дребна работа. Важното е, че българи на едно такова... Не българи, това е за обикновения гражданин. Обикновения гражданин е едно такова зло, нали, като вирус. Чуя ли вика за обикновен гражданин, почва да се тряса. Свършвам тук с това розовото, дето не се вижда, че е розово. Смятам, че и възвишение е по-скоро роман в тази посока. И да ви кажа, смятам, че и първия роман, и втория... Не, за първия не съм го чел. Втория, третия и четвъртия мога да свършите на средата. Защото до средата вече сте удари от целия свят, нали, с торта и твърдение. И от тук нататък е въпрос вече на ваше вътрешно лично убеждение, какъв ритъм и каква композиция. Добре, че сте се занимавал с синтаксис. Кога да спрете и как да го компресират. Защото иначе трябва да убеждавам. Жена ми убеждава от средата да продължи. Един друг приятел го убеждавах да продължи след едната трета. Обаче те казват, бе, до края нищо ново не се случва. В смисъл, как викам, не се случва. Да силва, както описвате София, грубарска, резбарска, индустриална и прочие, да силва накрая пресечка през пресечка, градинка през градинка, име по име, къща по къща ходи да си сложи надписък. Надписък, който ушким трябва да е некролог на неговия патрон и доктор, а всъщност се обява за това, че той вече всъщност му откраднал практиката и къщата, както се разбира, съвсем в един трикстерски дух, воден от високи идеали, извършваш ниски постъпки, воден от ниски идеали, извършваш високи постъпки. Както казахме, Дедо Божия е широко скроен, ще ни прости едното и другото. Има няколко въпроса, на които искам да отговоря и да направя няколко коментара на изказванията на Веселин Матолиев, Данчо Евтимов, Васил Гранизов и разбира се на Митко Вацов. Има ли някаква идеология за отричането на идеологиите? Има. Всъщност става дума за много прост и обикновен либерализъм. Но много либерален либерализъм. Основната идеология, която стои зад отричането на идеологиите в книгата, е всъщност философска. В този смисъл аз не знам дали думата идеология е правилна. Става дума за социално-политическо приложение на скептицизма. Като приложите скептицизма към политическите идеологии, всички те започват да изглеждат много съмнително. То понеже просто всичко започва да изглежда много съмнително. Либерализма ми струва най-близо до скептицизма, тъй като е най-мека идеология. И в този смисъл отричането на политическите идеологии по принцип, ако въобще за това може да стои някаква друга политическа идеология, то това е либерализма, но много мек и широк либерализъм, защото либералите могат да бъдат също много проклети хора и много твърди в определени неща. Тази проклетост и твърдост на либерализма аз не споделям. Какво бих казал за насилието? Какво го оправдава? Насилието оправдава, когато е отговор на друго насилие. В този случай е оправдано. Проблема е, че това става порочен кръг и не може да се... Понякога е много трудно да се определи кой е първи, кой започва, кое е насилие, какво обратно насилие оправдава. Аз си спомням, имаше на времето една истинска история, която се беше случила в Израел там. Това, което е разказано тук в моята книга, там в Израел нещо подобно се повтаря вече десетки години, се върти като сюжета. Той е порочен кръг.
И спомням, историята беше такава, някакво момиче, жена, млада жена, беше влязла и се беше взривила в някакво кафене. Мисля, че или в Тел Авив, или в Хайфа, не си спомням къде точно. Имаше 22-ма убити, от които само един беше военен. Другите бяха хора, които нямат нищо общо с израелската армия. Самата тази жена беше стигнала до идеята да се взриви, защото нейният баща е убит преди това при някаква бомбардировка на израелската армия в сектора Газа. Пуснали е една бомба върху кооперацията или къщата, в която това семейство е живеело, и бащата на това момиче, тогава е било малко момиче, баща е бил убит. Израелската армия бомбардира този сектор по проста причина, че там имало някакви хора от, как се каже, тяхната организация, която палестинци, които обстрелвали Израел с някакви ракети. Имали си там ракетни установки, обстрелвали Израел. За да отвърне и да унищожи ракетните установки на палестинците, Израел праща авиация. Авиацията пуска бомби на доста места и в тия неща винаги стават много грешки. Удрят къщата, в която е живеел това момиче с семейството си, убиват баща и който няма нищо общо с тези палестинци, които обстрелват Израел с ракетни установки. Момичето естествено се чувства жертва на голяма несправедливост и след доста години отива и се взривява в Израел, убива 22 души, от които 21 нямат нищо общо с израелската армия и по всяка вероятност всички тия 22 души нямат нищо общо с ония пилоти, които нещо са сбъркали и са пуснали ракетата не където трябва. След което, разбира се, по всяка вероятност израелската армия е предприела някакви мерки и нищо чудно отново да е бомбардирала някой, след като дошла някаква палестинка и им се взривила в Тел Авив. И цялата тази работа се завърта. Отново. Затова понякога е много трудно да се каже кой почва и откъде до къде насилието е оправдано. По принцип насилието, като отговор на друго насилие, е оправдано. Само че те всички, които го употребяват, винаги твърдят, че отговарят за нещо. Всички те се чувстват прави. Поради което трябва да навлезете много дълбоко във всяка една конкретна история, и като навлезете много дълбоко във всяка една конкретна история, така и се случите, между другото, в Северна Ирландия също. Там продължава стотици години това нещо между протестанти и католици. И едните се чувстват жертви на насилие, и другите се чувстват жертви на насилие. Едните мислят, че отмъщават, другите мислят, че отмъщават. Това става в България през 20-те години. Комунистите мислят, че отмъщават на военните, военните мислят, че отмъщават на комунистите. В някакъв смисъл и двете страни са прави. Да, верно е. Едните отмъщават за едно, другите отмъщават за друго. Кашата става толкова голяма, че в един момент вие просто не можете да се ориентирате вътре. Кой прав, кой крив? Тъй, че макар че по принцип насилието е оправдано, когато е отговор на друго насилие, на практика в живота така става, че се забърква някакъв, завързва се някакъв възел, който е Гордиев. Той не може да се развърже и се образува порочен кръг, при който всъщност оправданото насилие по някакъв начин се превръща в неоправдано. Всички започват да отговарят и от това никаква справедливост не възтържествува всъщност. Защо Слава е социал-демократ? Това е по литературни съображения, защото ми трябва такъв герой. Значи аз искам герой, който да може да бъде забъркан в най-мрачните тайни и на двете страни, които се сблъскват през 20-те години. И на военните
от една страна и на комунистите от друга. За да бъде забъркан в тяхната история, то очевидно не трябва да бъде забъркан в най-мрачните тайни на двете страни, той не трябва да бъде нито от едните, нито от другите. След като не е нито от едните, нито от другите, трябва да има някаква причина, поради която и едните, и другите да го търсят. Причината е, че той има голяма кола. Ако имате голяма кола и едните, и другите им трябва им колата всъщност. Тогава те ще ви ползват вас и вие ще се окажете забъркани и към двете страни. Като има голяма кола, той би трябвало да е шофьор. Като е шофьор и не може да бъде нито от комунистите, нито от военните, какъв би могъл да бъде? Да бъде... Най-вероятно трябва да е от опозицията, но след като не е от въоръжената опозиция, трябва да бъде от легалната. Легалната са демократи, радикал-демократи и социал-демократи. Демократите са буржуазна партия. Не може шофьор на омнибус или такси да бъде демократ. Радикал-демократите са поне преди Стоян Костурков да стане министър, когато започва да записва железничарите в радикал-демократическата партия, за да се увеличи партията. Радикалите са интелигентска партия, също буржуазна, при всичко интелигентска и тогава е било така. Тоест няма как един шофьор на пиацата да бъде радикал. Но може да бъде социал-демократ. Много е реалистично това. И така се оказва, така този човек става убедителен като образ. Тоест имате човек, който може да бъде забъркан в най-мрачните тайни на двете страни, които се удрят. Това става просто защото той има голяма кола. Човек, естествено, тогава е шофьор. Той работи на пиацата и какъв да бъде? Социал-демократ. Широк социалист. Освен това, социал-демократическата партия е една от най-интересните в България. Широките социалисти са много-много интересни хора. Те наистина са, значи обвиненията към тях в опортунизъм, като всичко, което може да се каже за широките социалисти, то е наполовина вярно. Те наистина са в някакви моменти ужасни опортунисти. Да кажем, те са си правили сметката, че това просто се отнася за всички български партии от 20-те години. Те през 30-те вече ги забраняват, така че. От 20-те години всички те са едни ужасни политикани. Това е в някакъв смисъл те са и големи професионалисти. Аз предполагам, че всъщност за това политиканство има известна доза много добър професионализъм. Така, сигурно така се прави в политиката, не знам. Социал-демократите, например, са имали една тактика, за да печелят гласове, правят следното. Когато има някакъв консенсус, обществен консенсус за нещо, и всички партии в парламента подкрепят този консенсус, широките социалисти винаги гласуват против. Защо? Защото по този начин те стават единствената партия, която изразява, те се каже, настроенията и гласовете на всички тези хора, които са против нещото, за което в парламента е постигнат консенсус. Това им носи гласове. Те стават, попълват една ниша, която иначе не би намерила израз. Те са ги пресмятали тия работи. Янко Сакъзов, Кръсти Пастухов, правили си сметка за това. В същото време те са много искрени, много принципни с други неща. Например, те са единствените, които са гласували против въвеждането на военно положение след Света неделя. Даже земеделците в парламента са гласували за. Единствените, които са гласували против, са социал-демократите. Това е наполовина, при тях всичко е наполовина.
наполовина по принципни съображения, а наполовина, разбира се, защото са видели, че има консенсус и тогава вече те са единствените, които изразяват другата гледна точка, която им носи възможност да спечелят гласове. Те са идеологически много интересни. Социал-демократите са много сложни хора. Широко социалистическата партия в България е много интересна, сложна партия. Защо Костя Янков и Джина са по-симпатични от Кочо Стоянов и военните? Защото са опозиция. Опозицията винаги е по-симпатична. Когато имате две страни, които се сблъскват чрез сила, по-симпатичната страна е тази, която е в опозиция. Независимо коя е тя. Защото двете страни по същество се служат с еднакви средства. Само, че едната е областена от държавата. Това веднага и дава, между другото, грамадно предимство. Затова са по-симпатични. И е нормално те да бъдат по-симпатични на представител на легалната опозиция. Той е несъгласен с техните средства, но е в същото време противник на правителството. Социал-демократите, демократите и радикалите са легална опозиция. Те искат свалянето на това правителство. Това, за което те не са съгласни с комунистите и анархистите, е, че това става по пътя, че това трябва да стане със сила. Иначе за другите неща голяма част от тях са съгласни. Те целят свалянето на правителството. В този смисъл човек от легалната опозиция, още повече от лявата легална опозиция, която социал-демократите, е много по-естествено комунистите и анархистите да му бъдат по-близки, отколкото военните и ВМРО. Няколко думи искам да кажа за изказването на Веселин Методиев. Много, много благодаря, че той смята моята книга за много вярно предаваща атмосферата на тези години. Много се радвам, че е така. Естествено, че книгите формират отношението към някакъв период от време. Преди да почине, Атанас Виленов ми се беше обаждал, както аз разбрах това при последното негово обаждане. Атанас Виленов ми се беше обаждал всеки месец поведнъж. В продължение на 4 месеца. И аз не си спомням какво съм говорил с него при тези обаждания, но си спомням, че на четвъртото обаждане, което беше последно, той ме попита дали имам книгите на професор Цанков, Александър Цанков. Аз му казах, че разбира се, че ги имам. Никога не бих седнал да пиша книга за 20-те години, без да съм чел спомените на Александър Цанков. Казах му, че имам втората книга, България в... как се казваше? България... Бурно време... България Бурно време ли беше? Те са две книги. Аз имам втората. И попитах Свиленов дали има разлика между втората и първата книга с негови спомени, за да отида да взема първата, ако има някаква разлика. И той каза, не, каза, няма разлика, просто втората е по-голяма и включва повече неща. Така ли е? Казах, добре, че в самия познаваме много добре. И се очудих, че Атанас Виленов ми се обажда 4 пъти да ме пита това нещо. И още повече ме очуди факта, че след като разбра, че имам, чел съм ги, поразговори се с мене за Александър Цанков. Аз имам не толкова лошо мнение за Цанков, между другото, тъй като смятам, че върху него е стоварено неща, за които той всъщност не носи отговорност. Тоест, обрал е парсата, те си кажа. След като се заговорихме и
той изглежда си уточни се на моето отношение към Цанков. Спря да ми се обажда и това беше последното му обаждане. Аз се зачудих какво ли сме си говорили предишните три пъти, но видях, че той редовно е звънял на една и съща дата, 4 месеца подред, докато ми зададе накрая четвъртия път този въпрос. И стигна до извод, че той всъщност за това ми е звънял. И тогава забелязах, че той всъщност е автор на предговорите към спомените на Цанков. И предполагам, че зад неговата инициатива стоят дъщерите на професора. Тоест има хора, които си дават сметка, че те си кажа, дадена историческа фигура ще остане в масовото съзнание с това, което пише в някоя книга, особено ако книгата е добра и стане популярна. Това, между другото, не е много щастливо обстоятелство. Тъй като когато съм писал тази книга, в книгата разказва главния герой, който разказва от първо лице, и това винаги е влизане в роля. Т.е. писателя влиза в някаква роля, когато разказва от първо лице, аз повествувание. И съвсем не винаги тази роля съвпада с вашите собствени убеждения и мисли. През повечето време да, но не винаги. Има някои неща, да кажем, за Александър Цанков, които аз не бих казал. Докато героя ги казва, той го мрази, той не обича никакъв Цанков. В този смисъл, може би, не е много добра идея формирането на оценки за някакъв период от художествената литература, но действително така става. Това не е вина на историците, просто формите на разказа са различни и художественият разказ е много по-въздействащ, много по-лесен, много по-достъпен и поради това става по-популярен и формира мнение, а не защото историците нещо не са свършили работата си. Във връзка с изказването на Данчо Евтимов искам да кажа нещо за двата тома и единия. Аз винаги съм смятал, че книга, която е над 500 страници, не е добре направена в днешно време. Затова има нещо и излишно в нея, било като текст, било като фигури на сюжета, стъпки на сюжета. Смятам, че в днешно време е твърде много да се пише повече от 500 страници. Затова, когато написах книгата, тя беше 700 страници, аз реших да я съкратя на 500, но не можах да го направя. Съкратиха до 630 страници и затова я публикувах в два тома, тъй като един том 630 страници е нещо, което просто не може да се чете. Много трудно се чете. Физически е неудобно. И затова го публикувах в два тома и след това се сетих как мога да направя съкращение. Причината да не се сетя първия път е, че аз исках да намеря една обща стратегия на съкращаване, с която да съкратя цялата книга. Това обаче е невъзможно, то не работи добре, защото в книгата има двама разказвачи, които са много различни един от друг. И тази техника на съкращаване, която работи при единия, не работи при другия. Доста близка дума, обаче като издавах книгата, не ми беше хрумнало. Чак след това ми хрумна. Впрочем, хрумна ми, като видях издателския PDF, но той вече заминаваше в печатницата, нямаше как го спира. След това просто измислих две различни техники на съкращаване, отнасящи се за единия герой едната, за другия герой и разказвач другата. И тогава успях да съкратя книгата на 550 страници. Пак е малко повече, отколкото бих желал, но по-нататък просто не мога да го направя. Почвам да губя качество, ако съкращавам повече. И затова издадох след това книгата в един том. Всъщност тя така отговаря на моите желания, на моите художествени убеждения, отговаря така в един том. Преди просто не можах да се сетя как да направя това издание. Васил Гарнизов, дали е случайно
много подробното и достоверно описание на София от 20-те години. Въобще не е случайно, аз смятам за много важно един писател да предаде колко се може по-вярно, точно, буквално, ако щете, атмосферата на времето, за което разказвам. Времето и мястото. Поради което аз наистина знам много неща за София. Чел съм спомени, чел съм вестници, гледал съм снимки, кое как изглежда, карти, улиците в индустриалния квартал, просто ги знам от една карта от... А, миризмите не ги помня, да. Те, че съвсем умишлено е това потъване в подробности и опита ми да пресъздам колко се може по-плътно атмосферата на София от тези години. И между другото, там почти всичко е вярно. Адреси, какво се е намирало на този адрес, как се е казвал продавача вътре, кое колко е струвало. Бриария, Родопи с закумите, виждал съм ги закумите на снимка, как сложени в едни изрязани на половина каци. Всичко това е вярно. Добре, благодаря. Това е. И аз благодаря на Милен. Остава ни половин час. Исках само да кажа, че съм много доволен да чуя, че мек и скептически либерализъм седи зад неговото писане. Не съм напълно доволен да чуя, че всяка опозиция заслужава симпатии, но така. Моля, понеже виждам, че са много хора, кратки изказвания и въпроси, гледайте да са наистина кратки, за да може да се събрат повече и Милен да има възможност да отговори накрая. Деян Кюранов, Иван Хасанов. Добър вечер, Деян Кюранов. Много кратичко. Аз се занимавам с практическа политология и ще съм втория след Веско Методиев, който казва, че Милен Русков му върши работа. Върши част и от неговата работа. Защо ми върши работа? Ще прескоча всякакви политологически така стъпълца и ще кажа само главното. Главното е, че Милен Русков е така моя любим писател, български, съвременен, защото най-смело пише за морал. Книгите му са апели за моралност. Не дидактически и така нататък. От тая гледна точка той ми върши работа, защото аз смятам, че така, всяка демокрация е неотносително, абсолютно по-добра от всяка диктатура, а за да има все пак демокрация, трябва да има морал в така политологически смисъл. Да съдиш кое е добро и зло, не според това кое е добро и зло за мене или моето разширено аз там, така нареченото семейство и прочее, а изобщо за другите, за хората. Не е лесно на неговите герои и от Възвишение, и от Чамкория да мислят и да действат по този начин, но той така ги гледа и така ни ги разказва, за което искрено му благодаря. Благодаря. Уважаеми колеги, аз се извинявам, че с моята специалност си позволявам да говоря за книги. И ще кажа само три неща. Че действително, що се отнася до Милен Русков, до романите му и до литературна ситуация в България, много малко са истински талантливите писатели и не знам как да ги преброя. И в случая си заслужава да се намеса, тъй като за мен той е най-добрият. Ще кажа две неща.
На мен той не ми върши работа и романът не ми е полезен, но страхотно удоволствие да го чета, както и предишния, както и по-предишния. Той даже слуша и за моменти, когато човек не е в настроение и така нататък. За мен от романа аз не смятам нито да се дообразовам, нито да се извиса в етично или философско отношение, а гледам на романа като на роман, като на литература. И има две важни неща. Едното е старата разлика между сурово и готвено. Литературата е готвено. Така или иначе, има свои особености, които не трябва да бъркаме с особености нито на всекидневието, нито на високата наука. Второто, което мога да кажа, е, че е много важно си има предвид кой говори, както нашите класици са поставили въпроса. Кой е гласът на автора, кой е гласът на героя? Може ли директно да вадим изводи за натрапани внушения и така нататък от един литературен текст? Мисля, че е много трудно, а не е и нужно. И последното най-важното, когато се говори за езика, аз, извинение, си позволя да кажа за езика. Както има диалектни особености, така има и социолектни особености във всеки език. Особено в развитите езици, а особено развитите езици са тези, които ги имат и в литературен вариант, представени тези особености. Действително, определени емблеми в един и в другия случай са напълно достатъчни и говорят ясно. За какво говорят? Говорят за това, което се спомена като атмосфера на епохата. Да, книгата е за особената култура на онова време в градската среда. И колкото етнологията и антропологията да са постигнали големи успехи в това отношение, аз ще кажа, че е много трудно днес да определим разликата между висока култура от онова време и ниска култура. Разликата между контракултура, ако е имало в това време подобно понятие, и различни субкултури. Подробно описание по чертеж на улиците не е случайно. Фирмите на емблемите не са случайни. Това е обстановката, която ни показва не друго, а чрез езика културата. И това е трудно да определим ние днес. Българското читалище, какъв тип култура? Българското градско кабаре от софийски български тип. Какъв тип култура е и съответните заведения и всичко останало, което ни показва изолична София Милен. Така че, според мен, романа има всички достоинства да бъде оценен възможно най-високо и да не искаме от него това, което не му е работа. Благодарим. Благодаря. Уважаеми колеги, пред нас се случи едно чудо. Това е чудото на литературно-историческото утвърждаване. За мен като литературен историк това е изключително важно. Защото обикновено трябва да мине доста голяма дистанция, за да се случи това литературно-историческо утвърждаване. Докато ние виждаме как пред очите ни, буквално за месец, това безспорно се е случило. Това е първото нещо, което искам да кажа. Второто е, че 20-те години имат много важна традиция като предметно описание в българската култура, още веднага след като те се разгръщат. Това са такива романи като «Слънцето угаснало» на Владимир Полянов, това е романа «Кръв» на Константин Константинов, това е «Морава звезда кървава», която предизвиква голям скандал, може да се каже, в цялото българско общество. Офицерската лига издава едва ли не смъртна присъда на Константин Петканов. Това е, разбира се, също така романа «Хоро» на Антон Страшимиров и доста по-късно, естествено, това е Иван Кондарев на Емилиан Станев. Всички тези романи обаче не постигат това, което е постигнал Милен Русков, поради една много проста причина. Те се опитват лудостта да я рационализират по някакъв начин, да я опитомят. И то
как в романите и на Константин Константинов и на Владимир Полянов има една интелигентска гледна точка, която се опитва, тя е либерална общо взето, която се опитва да подреди тази действителност. При романа на Емилиан Станев всичко това се превръща в един голям дебат между идеологиите и там, разбира се, има съответен приоритет на една идеология. При романа на Антон Страшимиров има потапяне в лудостта. Експресия, крайна експресия, която просто означава невъзможност да се получи една епическа дистанция спрямо всичко това. Тук, благодарение на Трикстъра, благодарение на тази специфична гледна точка, всъщност е постигнато това равновесие, което до този момент никой не е успял. И може би точно това е голямата магия на този роман. Действително, нашата дискусия показа как за литература може да се говори от различни гледни точки. Има едно знаменито изказване на Дерида за това, че литературата е действително възможността да говорим за всичко. И наистина, сякаш се случи точно това днес. Ние виждаме как може да се говори от една историческа гледна точка, от една философска гледна точка. Същевременно обаче, и аз бих искал да обърна внимание на това, трябва да обръщаме внимание на несъвпадането между гледните точки. Ако за един философ е възможно да даде въпроса към един роман, каква е идеологията на романа, каква е неговата етика, каква е неговата етическа позиция, то за един човек, който се занимава с романа от литературна гледна точка, това не е възможно. Понеже романът е тъкмо жанрът, който сваля високите гледни точки. Жанрът, който е жанр на усредняването, на средното, той така и възниква. Не случайно в романите най-честото описание е героят не беше нито млад, нито стар, нито красив, нито грозен. Тоест нямаме никаква привилегирована гледна точка. В този смисъл Милен Русков наистина пише романи. И това е наистина роман. Ако Хоро на Антон Страшимиров не знам дали е роман, макар че се нарича роман, то това безспорно е роман. И в това е неговото основно значение, в това е неговата класичност. Благодаря ви. Александър, студент политически науки. Изключително интересен ми беше тази дискусия и наистина се убедих и с удоволствие бих прочел Чан Кория. Само една молба, имам възможно ли ще да помоля за автограф господин Милен Русков, нали? Мерси. Значи няма съмнение, че си имаме работа с забележителна книга. Рискуваме, както е тръгнала работата, да я отрепем с думи. Поради многото говорене. Аз не искам да давам свой принос в това отношение, затова ще кажа само две неща. Едното е, това, което страшно ме възхищава в героя, е неговата жизненост. Ние, така както говорим, излиза, че това е някаква много кахърна книга за много кахърни хора, които в тежко, тревожно време трепат се. Абе, вижте, този човек му се живее, бе. Този човек живее пълнокръвно. Значи, само такъв човек може да изрече следното нещо за своята първа любима, за тази, която за първи път се лунал и която на младини била мургавичка, слабичка, с дълга черна коса, пък после много напълняла, омъжила се, разбира се, за някой си, който се казал Фидосов, и следва следното изречение. Чух един път един чешит на улицата да казва: Фидосова, стига си яла кюфтаци. Сега, какъв е той, който може по този начин да говори? Това е витален човек. И второто нещо. Той е витален човек. Трябва да бъде, според мен, приет. Аз съм, за себе си гарантирам, че го правя, с отворено сърце. Наистина с отворено сърце.
човек, над който не бива чак толкова много да резонираме, рефлектираме, търсим дълбини и така нататък. Верно, ние сме учени, това ни е професията, правим го тъй или иначе. Обаче като читатели, целият въпрос е да може човек да си отвори сърцето и да му се зарадва на този човек. Ами представете си тази чудна история с кучето Тричко, което можело да пръдне по поръчка. Защо се казва Тричко? Ами защото то всъщност било Троцки, обаче като станал преврата на 9 юни, станало по някакъв начин неудобно, като го извеждаш да викаш по него Троцки, Троцки, и затова станало кучето Тричко. Да, точно така отива. Та значи искам и се да гледаме или да подхождаме онези млади или не толкова млади колеги, които още не са прочели романа, да пристъпят към него с хубаво, със светло, с отворено очакване за едно четиво, което е наистина изключително жизнерадостно. Благодаря много. Ами, аз няма да говоря за самата книга, защото съм съгласна с Христо, че сме на път да я убием с думи, но не мога да се въздържа да не си задам два въпроса, които използвам в случая, че авторът е тук. Тези въпроси всъщност бяха зададени в изказванията, но аз слушах много внимателно и не чух отговора. Много ми хареса отговора на Милен Русков за това, защо главният герой Байславе е социал-демократ. Много добре представи, сякаш логиката подсказва той да е точно такъв, не може да е друг. Има ли такава логика зад финала на книгата? Диктува ли някаква логика това Байславе да загине по този начин? Това ми е първият въпрос. И втория въпрос е, пак себе му засегна някой от изказващите за това. През цялото време, докато я четях, и не бях сигурна дали не е моя конструкция, но аз си правих едни аналогии с съвременността. Това съзнателно търсен ефект ли е, или е просто ефект, който се получава при някой от читателите? Само не е съзнателно търсен. Да, благодаря. Да, Жюстин Томс, преподавател от Департамент масови комуникации. Също и на мен ми направи впечатление изумително и в двата романа референциите към днешния ден. Мен това ме задържа страшно много дълго, след като ги изчетох, и точно това исках да попитам също, търсен ли ефект ли е, и чакам следващия, за да още едно иншамар така на нашето общество. Следващия ваш роман с удоволствие ще прочета също. Комплименти и благодаря и за възвишение, и за Чам Кория. Ирина Генова от Визуални изкуства. Мой въпрос всъщност е и въпроса на Лилия Гурова и на Димитър Вацов за финала. След като читателка се радвах и аз толкова много на този изключително жизнен герой, на моменти в прочита си в режим на своеобразна самоидентификация, след финала се върнах отново към всичко онова, което бях съпреживявала като читателка на литературно четиво. И изведнъж бях потресена, защото се разкриват такива пластове, за които аз не бях мислила. Този малък или среден човек, този малък предприемач, който през цялото повествование не иска нищо друго, освен да може да се радва на самотата си, да се радва на слънчицето, на поляната, да флиртува с двете момичета, които кара в своето превозно средство. Този човек, който аз не бих коментирала нито отношението към жените като изцяло мизогин, но нито пък към децата, защото в друг един момент той казва за жена си с умиление, тя пък какво ли е видяла от живота. Оказва се, че има и моменти на така бащински и много умилителни чувства и към децата му. Защо този среден предприемач, защо този социал-демократ, този представител на една средна класа в България,
всъщност неговото съществуване извън сблъсъците на политическото се оказва невъзможно. И тъкмо тази невъзможност за мен беше някак много, много силна и, разбира се, насочваща към нашите преживявания на съвременността. Така че аз също като колегите моля, ако може две думи за решението ви за финала. Няма ли нужда? Благодаря. Аз не разбирам от това, за което колегите говориха преди малко. Истинско удоволствие беше да ги слушам. Аз се занимавам с психология и чета художествена литература през целия си живот и много обичам. За първи път ми се случва деня, в който слушам да чета възвишение. Още не съм прочела до края Чамкория. Чета на малки порции, за да удължа удоволствието. Но с възвишение единия ден не свърших и на следващия ден вечерта, какво да взема? И я почнах от начало. И се питам дали ще се ми случи трети път. Никога не ми се е случвало. Прочела съм много работи при живота си, за първи път ми се случва такова нещо. Огромното удоволствие, с което се чете възвишение, а дали и с Чамкория ще се случи, не знам. Защото я поемам на малки порции заради удоволствието. Благодаря много. И също чакам. Чакам се търпение, така както чакахме Чамкория. Фатална нужда няма. Ами, пупу, посрали го кокошките, Милен, да кажа. Аз все пак трябва да кажа, че мой познат каза, ей, много съм възмутен от тази Чамкория. Как можа на такъв простак жизнен, разбира се, да даде да разкаже толкова важни събития? Ти си. Добре, има ли... Чакайте, ще станете. Че ми е по-удобно. Има ли някаква логика за финала на книгата? Има огромна логика, само че тя е част от моята идиосинкразия и е метафизическа. Тъй като аз съм човек, който вярва в прераждането, освен това вярва, че това не е хубаво. Понеже мисля, че пребиваването на душата в тяло е голямо нещастие. И според мен будистите са прави, че човек трябва по някакъв начин да се измъкне от тая планета. Сега, мислете. Пътуването до Чамкория е метафора на живота. Качваш се, стигаш до Чамкория, после се връщаш, пак пътуваш до Чамкория. Това не ти харесва. Не е хубаво. Работа. Омнибуса, с който се возиш, тялото ти, това е взето на лизинг, то се изплаща. Когато човек, който ти дава, парите, с които се изплаща лизинга, не случайно има прякор джина. Ако си спомните матрицата на братите Вълшовски, това е филм, който аз много харесвам, и намирам за много умен, с огромен подтекст. Там агентите са лошите хора. Тук агентите са тези, които те казват, ти си минал си този път, тръгнал си от София, стигнал си до Чамкория. Там са ти най-приятните дни в годината, както е казано. Свършил си курсовете за тая година, както там казва, на Господицата, когато се разделя с тях, казва Господицата, да не ме търсите следващата седмица, защото свършихме за тая година. Следващите курсове, чак следващата година. Като стигне до края, стига в Чамкория, това е едно много хубаво място. Това, той казва, това са ми най-щастливите дни. Обаче агентите те докопват там и тръгват да те връщат към София. Тоест на началната точка да те върнат. И тогава се появява джина, който с тази бомба всъщност те освобождава. И тогава виждаш светлината. Последното изречение в книгата. Тъй, че
финала е много, много добре премислен и е в съвсем друга посока. Той не е в посоката на действието в книгата, макар че е много достоверен като финал. Общо взето, ако се забъркваш в такива работи, най-вероятно нещо такова ще се случи. Аналогията със съвременността съзнателно ли е търсена? Някъде да, но аз не съм имал за основна цел да договоря за съвременността в книгите си. Някои неща бих желал да кажа за съвременността и намирам начин да ги кажа. Много често това са шеги, например, както е случая с Фидосова, която не е чак толкова измислена личност. Между другото, аз също смятам концесиите, давани на чужди фирми, за изключително голяма глупост. И съм убеден, че един човек, който върти бизнес някъде на другия край на света и вашата страна не му говори нищо, тя е само нещо на картата. Аз не виждам защо той ще дойде тук нещо да прави, ако не просто да обере всичко, което може да се обере. Тоест, чисто практичен, абсолютно безкрупулен интерес, тъй като нищо не го свързва с тази страна. Това е все едно на вас да ви дадат някои предприятия в Папуа Нова Гвинея. Какво ви интересува народа, ако това е народ на Папуа Нова Гвинея? Отивате, обирате всичко от Папуа Нова Гвинея и си живеете живота. Така се прави. Тъй, че тази аналогия със съвременността е съвсем умислена. Има и други такива аналогии. Аз смятам, че капитализмът е много циничен. И в книгата ми има в това отношение много, много аналогии със съвременността, които това го подчертават. Капитализмът е много циничен. Това е общество подчинено на печалбата и парите. Толкова. Това, разбира се, не значи, че онези са по-добри, защото те поотнемат и свободата отгоре на това. Тъй, че в някакъв смисъл свободният цинизъм е за предпочитане пред несвободния, защото другите общества също са цинични, тоталитарните общества също са цинични, но по друг начин. Но това, че капитализмът е много циничен, аз нямам никакво съмнение. И може да става дума за 20-те години, може да става дума за възраждането, може да става дума за Испания от 16 век. Винаги има някакви отпратки в тази посока, които са съвсем умишлено търсени. Тоест, аз не си поставям за цел да кажа нещо, но като видя, че сюжета някъде ми дава такава възможност, си казвам, чай да им напомня на тия, къде точно живеят, защото те забравят и са склонни да бъдат лъжени. А може би и сами да лъжат. Така че, това е. Благодаря ви много. Благодаря ви за интереса, присъствието ви тук, което е знак на симпатия и уважение от времето. Впечатлен съм от това. Благодаря за изказванията на Василия Методиев, на Ковацов, да се организва от Данчо Тимов, за добрите думи, които чух от публиката. Желая всичко най-хубаво, здраве, късмет и щастлива нова година. Благодаря.